така, Ива, къде отиваме в момента? Кажи на зрителите. Да видя за първи път Камарото. Така, развълнувана ли си? Сподели малко. Да. Какво очакваш от този автомобил? Очаквам много да ми хареса. Първо, нека кажем за зрителите, ти си фенка на американските автомобили. Разкажи малко за твоите, как да кажа, срещи с американски автомобили до сега. Срещи с американски коли са били по пътя. Но са ти харесвали? Но са ми харесвали, да. И важно е да подчертая, че ми харесва визуално и, и звука, ако е Велосмак, разбира се. Кой е Велосмак? Да. 6 литров Велосмак, как звучи? Аз не разбирам от такива неща, но що ме Ти разбираш Велосмак от е звука. добре. Ти разбираш от звука. Да. Харесва ми, не ми харесва, Добре. това е. Добре. И сега ще го видиш за първи път. Разкажи за зрителите, ти присъства на момента, в който закупихме Камарото. Реално, ако не бях аз, нямаше да има тая кола Да, в между другото е момента така. при нас. Точно. Така. Между другото, за очакванията ми към колата, аз очаквам да й се наслаждавам, а пък ти му мисли за бюджета. Колата е изцяло концепцията на автомобиля on budget. Всички, като започнем от самата покупка, през абсолютно всички последващи ремонти и там нататък. Значи да не се притеснявам за неща. теб, ще се оправиш. Да, сега с тия цени започна война, това не го казаха като купувах Камара, че почне война, ще стигнат цените на горивата и точно в този момент ни идва колата 6.2, която няма газ, но ще видим какво ще се случи. Ами добре, тогава да тръгваме и да отидем да видим автомобила. Добре. Момента, в който ще видим Аз от тази Тесла не видях нищо. Ме срам да го държа това GoPro така по-късно. ето такова BMW, дето искам да скупуваме, точно е такова преди. Ама се отказах заради Камарото. Да ти кажа по-добре. Си взе. Ами ето има. Много ти хареса. Харесва ли ти? Огромно. Не огромно е колко Теслата, е малко по-дълго от Теслата. Върви го, гледай го, разгледай го и почваме да чистим. Да, какво направя? Там нещо виси. Добре, почваме да чистим. Като първа стъпка на... Върви го виж само вътре, върви надникни само вътре, кажи, според теб това много мръсна кола ли? Ако си тия така аромата, то не се вижда. Добре, чакай, пуснем си ръкавичка. Виж, ето и сега, тук ще изчистим тая част. Седалките... Ще смучим с една пърхосмачка с това, с четката. И тия пластмас, твърдите повърхности с парцалите, дето носим, би трябвало без проблеми да му и поизчистим волана, със сигурност там скоро с него с пипаме. Таблото отгоре. И така. Тише. Почваме. Какво е багажничето? Мини. Малко е, да. Дори ти не мога да се хванеш вътре. Не мога да отвлека с Камара. Да, има небето свален седалките. Да, ама Отвора му е малък, да. Добре. И ако искаш седни вътре, внимай с прага отстрани. Много е трудно да се слиза с него, после ще видиш. Да не стъпиш върху него на слиза. Не мога да се отпусна. Отпусти се, ти седна вече. Чувствам се мръсна. Как се чувстваш? Мръсна. Чувствам се мърсена. Чувствам се едно съм седнала в чужда мръсна кола. Добре, как е като пространство вътре? Как се струва? Огромно е.
Нали обаче виж прозореца? Прозореца не е ли малък? Не. Не, ако се настроиш седалката... Според мен той е точно такъв тип автомобил, който ти нали точно така обичаш да кажеш, легнал и отпусната, да. Да. Аз просто ще се дръпна седалката малко напред, смисъл... Гърба няма да го мъта. Не, реално вътре е широко. Няма проблем. О, Даш, добър ден. Как сме? Добре. Добре. Ще трябва да чистим тази кочина. Кокошарник. Добре изглежда да ти кажа. Мисля, отвън поне няма някакви забележки. Еми козметични, само поне няма нещо изпадало от двигателя. Но да, че виж колко има ръст отвътре, не знам. Вътре е... с парцали и някакви подръчни неща. Вътре? Какво му се е случило? След като е било пуснато вече на търк, леко е влязъл водичка. Най-вероятно е тук от прозореца. Не ми да, какво иска едно пране и това му е. А то се няма акумулатора слапне. Акумулатора е тук. То е слапне. Това обаче нещо не показва както аз си спомням или е било друго. Сервиза се върти и такова извади един акумулатор от сервиза, сложи го и вика дай да мъчим да палим и вика не, няма никой, няма ток. И аз такова малко се насрахнах, защото тъпо, няма ток, кой знае какво стана. Отпред троих и кабели, видях, че отзад, че е прекъснат единия кабел. Вързах го там, дойдоха някакви лампи на таблото, обаче пак не пали. Закачиха отпред акумулатор и запали. И викам, добре, свалихме, изкарахме колата, обаче без да се закачи отпред, не пали. И си мислехме, че тук нещо се настряло, че бушони, кабели, ужас. И вечерта с павката там, като обслужвахме, сменихме акумулатора. И аз викам, за какво го закачаме този акумулатор? И той казва, дай да го закачим, да е готов. И пипваме клемата и то всичко светка. И преди отпред, като закачиш кабела, когато да палиш, бипкаше клаксона. И бипна клаксона. И си викаме, чакай, я пробвахме и запали. И демек този акумулатор, дето Марио там ни е дал, той бил просто някакъв. Не, той е тотално умрял. Той е тотално умрял. Толкова, че даже не се е зареждал, докато реално колата го зарежда. Защото тя, докато реално го е зареждала през цялото време. И да, Не слайва, да човек как ще запали. ще му правим ли колко става? Трябва, не знам, души толкова тук публика се е събрала. Ти ще го снимаш, Ще ми покажа. Голям багаж ли? Какво става? Много ясно място за акумулатор. Между това е супер широко място, човек. Мисля, акумулатор е супер, защото може спокойно да го... Голям мосъл, да. А гледай, знаеш какво? Сега, тази кола, камера, като гледаш спрямо Теслата, какво би казал, че е по-голяма или по-малка колата? Също да би казал. Сега, тази кола е с 18 см по-дълга и с 9 см по-широка от Теслата. Нищо чудно. Така, на Теслата багажника е 550 литра. Да. Тук знаеш колко е? 350. Колкото на голф, на голфа е 320. Само пък вътре се усеща разлика, човек. И сега ще бипа. Как би попа тази колата? Трябва да донесеш такова от летището, където се работи от уния слушалки. Антифоните, да. Това, ако искаш да запалим нормално, че да си работят вътре лампата. Отгрей.
Не посмяхме повече от това на студен мотор. Във вид. Така, какво ще правим сега? Чакай, първо кажи отново, вече мина около, може би минаха около 30-40 минути, кажи, ще те не заплатят. Чакай да видиш отстрани с притворена врата. Кой угаси? Да. Това да видиш линията отстрани. Човек, какво да ти кажа? В смисъл, аз я знам, че е красива, затова я поисках. Ти си я поискала? Аз си я поисках. Извинявай, ако не беше с мен, сега наистина нямаше да има тая кола. Наистина. Едва ли. Така, добре. Какво ще правим сега? Гледам с ръкавички. Да, аз съм вече във вид за почистване на колата. Така. Хайде да вземем тогава нещата за почистване. Още чисто. Добре. Единствено ме изтраха да не се наби повече навътре. Няма, не сега внимателно ще го... Вижте, те ще просто праца отгоре, сега той ще го попие. Добре, ако искаш дай ето Това какво е? Дръжка? дръжката за вратата. Може ли да я дръжка? Че аз ще мога да се отворя. Не, ще сидиш вътре. Добре, дай намокрим сега едното парцалче, дай лампата. Трябваше в челник да вземеш какво е това горе. Аз имам челник. Тъй. А на мен по-грозния. Това е тук. Леко навлажаване мисля, че е достатъчно. Я видим. На едно място започне, на едно място после да видим какво ще стане. Виж там хубаво ръбчето към стъклото. Виж какво се. И да изчакаме да я поизсъхне малко, после да видим как, например, колко дали се е хубаво чист, защото като съхнеш се види реално дали е... Чисто, че става колата, ама е супер яка става кола реално. Мисля, че добре се получава между другото. Защото се ти изглежда лъскаво. Аз дойде казвам да изчакаме да изсъхне. Ама свети тук. Сега Евелин ще дойде ще каже, колко чиста е станала колата. Да, тото е и част от толкова цяло черната пластмаса се пуска и малко черната и че мизерия, да. Но добре се справяш, смисъл, за сега просто изглежда като нормално мръсна кола, средностатистически просто нечиста кола, докато нали, преди твоята намеса е ужас. Чай ще тук слуха. Как обаче някой тук е... Добре, да видим какъв препарат имаме. Вече сме с два модула на Porsche Zuka. Интериорния модул е добавен към екстериорния. Вече сме с 1 кило Porsche модули. Но да, кой има търс по този време. Добре, и сега започваме да минаваме с препарат, там където е минато вече с вода. Мисля, че се получава добре. Не знам колко се вижда и там. Продължаваме с прахосмукачката. Сега какво има в това камера? Пак ще ги купи от камерата. Голяма прахосмукачка. Зарядно за телефон, USB кабели. Кибрид. То защо? Какво се е пуши? На кой му трябва кибрид днешно време? Не искам да знам. Ето отвертка, намерих отвертка. Не е отвертка. Пак ще складаш? Да. Що е залепнал за... Много добре. Виж, тук има някакви други неща. То и приставки за прахосмукачката има. Тук е дядо Коледа. Има пари, ето ги парите. Кой искаше пари? Ето аз ти казах, че ще има. Той не е пари, това е жетон за нещо. Няма да я ползвам неговата автомивка. Това не знае ли? Калифорния Моторс Директ. Визитки разни. Шалкуляци, щипчици. Виж колко хубаво зелено кибриче Diamond. Това е също приставка за прахосмукачка.
Лепенките са махнати, остава Тибишира. То Тибишира ли е това или маркер, не знам. За Маркер първ път трябва махам да е. такова. Виж колко е satisfying. Явно наистина това го е размекнало. Да ти виж какви бели капки. Никито се беше хванал на бас със себе си, че ние ще подкараме тази кола преди неговата, но това го каза доста отдавна, да не Тя е готова. Коя? Тя реално в движение. Вярно, да. Неговата още май не е. Не, ако ти е пък мечтаната кола и си я намерил наистина хубаво си струва, ама за Етю Камал не се бих схванал с този ремонт за тази кола. Не. Дърпам ли? Давай. Добре. Добре. Сякаш липсва ли нещо? То е вътре нещо е проблема. Защото той се вади, виж. Добре. От капака можеш да го махнеш? Този. Как се маха? Добре. Абе, не, че има някакво болче, нещо друго сега. Има болче, господине. По-скоро дали мога махнем... Не, то кабел от тук. Не е тук вътре светли, къде отида това кабел? Вътре. Знаеш ли какво? Не сме го направил много. Защото този капак няма го намерим после. Да. Що? Добре. Дали да не видим как се сваля капак. Но защо имало такова нещо в колата му? А оттам този кабел няма някаква букса, която да му Те не излъка. се вижда от тук. Не, той е в някакво... Някакъв слаб си. Счупи. Добре, да я чакай. Да. Я дръж. Малко му е стреляло на пана. Чакай се. Сега ще бъде размогъл. Няма. Тук що ме отчаме. Това ще поводача. Да не видим просто как се отваря. И да го спасим. Да. Така ще. Ето е щипката. Това трябва да е нагоре. Долу как е? Има ли нещо видимо? Абсолютно не. Има пак подолу луфт. Айде да гледаме. Няма. Ето щупената част. Как се казва това? Е някаква основа на Това огледало. е част на огледало. Част от огледало. Да, е така. Чето и... Аз ще го взема и ще го залепа. Ще го шинирам. Добре. Само трябва да видим Трябва как да да го му откача. освободим тока. Не, виж, ето и тия болчета. Ще падне Не, моторче. това има букс. Но не, Има ти ли пречи. букс? Да, бе. Чакай. Има букса. Къде се натиска? Стой. Отзад. Дърпай. Така. Трябваше да ще мине през тука. Дай това. Къде ти тежи? В този случай автобивката автоматично остава за утре. Да. Добре. Доста добре, доволен съм. Доста неща свършихме за този Верно. ден. Акумулатора оправихме, огледалото, поизчистихме вътре, махнахме лепенките отпред. И май само това направихме.
Винаги може повече. Както би казал. Дръж. Някакво уплътнение има деца смачкало. Да. Ама... Пускам? Пускай. Сега това... Така ли? Горе-долу. Я ми сетни тук да видя щипките. Така, добре? Да се върнат вътре, долните малките момченца. Скажи, сте малките момчета някъде вътре? Не, в багажника. Събери тия щипки да са на краката. Аз някаква ще разтапяне. С тел и с поянок Да. на няколко места и Мислиш, че ще се спаси? ще кара. Да. Как е голям. Няма тук такива брутални ускорения, че да ви се потушат. Да. Единствено странични през спиране дърво. Примерно. Това е. За днес ме е толкова работа. Продължаваме следващия път с вече по-козметичните детайли. Да, това е флуоресцентно, светваш му. И свети. Ти знаеш как да избягаш. То са бързо се зарежда, ама тази лампа е силна. Тя ще колко ярко свети, даже GoPro-то. Камаро, всичко е бързо тук. Хареса ли ти възвука от автомобила? Да. Обрани към себе си, когато говориш. Няма нужда. Аз съм за Ти се камера знаеш. в момента, да. Зад кадър. Да. Добре. До следващия път, благодаря за гледането. Ивелин да се абонира. Не бъдете като Ивелин, абонирайте се за канала. Довиждане. Чао. Аз сега ще влизам. Мале. А заради коляното не успях го сгъна хубаво. Аз сега. Има място, бе. Ако... Сега при рязко примерно спиране ще си спотрошим, нали, този ще си спотроши коленете. Седалка да опитвам да се стигна колана. А той какво прави вала, че води до този звук и до този Измества по-агресивен е. Измества работния диапазон в високите обороти да диша повече. И като е така агресивен, в ниските обороти не е много окей. И тогава колата реално компенсира. И все едно постоянно малко така си подава газ. Да. И като ме върне пък работи, нали така. Сега ще задържа. Това май е втора. Това е трета. Бая завива. Да, не е като Теслата. А Теслата има по-голям радиус от Теслосницата. Въртеше бая гуми отзад, а? Не е додолу между другото, смисъл изобщо. Къде сте да нещо връх? Няма какво. Къде? Тук вътре или отвън нещо? Не, отвътре. Тук май имаш нещо. Сега замириса на... Да. Мале, сега представяш да от кухи, стил гледал, ще ни спра. Аз нямам лична карта, между другото. Това не моля да му спра, да не ми духа нищо. Как 30 наистина. Искам да маля звука. Кое е за? Мале, заключихме са. Ти не си наред! Има, това е само назадно. Ей, това е само назадно. Мале, сега отзад идва някой нищо. Мале, нищо не се вижда в тази. Виж, всичко се вижда, ти просто си кьорав. Има бебе. Има, няма тук нищо. По-тихо. Леко, моля те.
хартията и гумите отзад. Много е забавна за Катако, е много забавна. И знаеш какъв е легва? Много легва. Много е лесна за управление, не се усеща някаква... Единствено видимостта е, че седиш много ниско. Видимостта е добре, ако се почисти и се сложи огледало от тази страна. Дано да се е видяло как наистина няма огледало. Човека с бебето се обърна